От 2014 година ще заработи система за признаване на неформално придобити знания, умения и компетентности, обяви заместник-министърът на образованието Милена Дамянова. Системата е част от проект "Нова възможност за моето бъдеще" по линия на Оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Общата стойност на проекта е над 5 милиона лева и се изпълнява от Просветното министерство. Виждате, че Министерството на образованието, младежта и науката продължава да работи за бъдещето на децата, на младите хора в страната и за това да осигурява възможности и условия за една по-добра заетост на българските граждани. Един така изключително, бих казала, иновативен и изключително полезен проект, чиято ще видите след това и презентацията, чиято основна цел е разработването и внедряването на една цялостна система за идентифициране и съответно за признаване, за валидиране на компетентности, които са получени чрез неформално обучение или чрез информално учене. Знаете, че в законопроекта за предучилищното и училищното образование има специална глава, която е насочена именно към тези възможности, които трябва да се предоставят на български граждани, на лица над 16 години, които по една или друга причина са излязли от образователната система. Защо казвам, че е изключително полезен проект? Защото на първо място тази система и тези възможности ще ще създадат предпоставки на такива лица да се завърнат в системата на училищното и на училищното образование. От една страна, от друга страна ще им осигури достъп до обучение за придобиване на професионална квалификация и на трето, в никакъв случай не последно място, ще им осигури възможност за една по-добра заетост и за една по-добра адаптация към потребностите на пазара на труда. Изключително много благодаря и на партньорите на проекта. Виждате, че работим съвместно с тях, защото наистина, когато става въпрос за образование, което да бъде годно на потребностите на пазара на труда, да бъде подходящо за това, което търсят работодателите и в същото време да отговаря на личностната мотивация на служителите, на хората, които търсят работа, няма как да не си сътрудничим. Надявам се и вече на следващата пресконференция да имате възможност пък и да проследите резултатите и вече конкретните резултати от този проект, самата система и може би конкретни примери за успехи. Важно е да зададем посоката, да дадем началото. Наистина аз вярвам, че с такъв екип този проект и ще завърши успешно. Разбира се, той се реализира със средствата на Европейския съюз.